Космонавтика. В днешно време полетите в космоса са лесни. Просто обличате скафандър, качвате се в доста здрава ракета, запалвате двигателите и хоп, вие сте в космоса. Какво следва? Наслаждавате се на приключенията, които предлага космосът. Летите без ограничение на скоростта, избягвате астероидите. Какво ще кажете за малко космическа акробатика? И да, защитавате Земята от извънземните. Или не, стана тя каквато стана. Полетът в космоса далеч не е обикновена работа. И не всеки е подходящ за това. Защо не? Защото се качваш в ракета, която се изстрелва със скорост 29 000 км в час към място без въздух, където всичко замръзва на мига. За подобно нещо трябва да си в идеална форма и да имаш стоманени нерви. Трябва да имаш и ум в главата. Понякога в астронавтиката нещата се объркват и трябва да знаеш как да се измъкнеш от неприятностите. За щастие има хора, които могат да се справят с всичко това. Едната половина на света ги нарича астронавти, другата – космонавти, а третата половина ги нарича тайконавти. Те се подготвят грижливо за своите пътувания в космоса дълго време. На първо място трябва да научат наистина много. За Вселената, за летенето и ракетите, за космическата станция и трябва да се поддържат във форма. Ако сте с наднормено тегло, просто ще се провалите на интервюто за работа като астронавт. В космоса всеки килограм е от значение. В края на краищата издигането само на 1 килограм в космоса струва повече от 40 000 евро. Това означава, че 1 килограм космически товар е по-скъп от килограм злато. Разбира се, астронавтите се обучават и за ситуациите, през които ще преминат по време на излитането или когато са в космоса. Те трябва да свикнат с голямата сила на претоварване по време на излитането и по време на завръщането си обратно на Земята. Тренировките се провеждат във високоскоростна центрофуга. Едно от най-удивителните неща при пребиваването в космоса е безтегловността. Силата на тежестта, която ви въздейства в земната орбита, се изравнява и вие можете да се носите свободно в пространството. Но как тренираме за безтегловност на Земята? Много лесно. Необходима ви е само вода. Много вода. В голям обем басейн. Въпреки, че не е идеално решение, плаването във вода е доста подобно на носенето в безтегловност в космоса. А ако искате, там можете да имате и свои собствени извънземни. Или да вземете сладкия си домашен любимец. В края на краищата в космоса са излизали доста видове. Малки мушици, мишки, маймуни, кучета, блокове, зайци, торки, костенурки, риби, медузи, паяци и дори жаби. А колко хора са летели в космоса? Всъщност доста. Повече от 550 смели земни жители. Така че ако мечтаете да станете астронавт, определено имате шанс. Очаква ви върховното приключение. А как изглежда едно пътуване в космоса? Най-напред ще трябва да контролирате нуждата от лично пространство. Едно от нещата, които ви липсват при пътуването в космоса, е липсата на пространство в космическия кораб. С две думи няма достатъчно място. Почти целият обем на ракетата е запазен за изключително запалимото ракетно гориво. Така че ти и твоите приятели астронавти ще бъдете натъпкани в малка кабина на космическия кораб, поставена на самия връх на високата ракета. След това идва много нервно отброяване, без което не можете. Нека го включим и тук. 999, 998, 997, 996, 4, 3, 2, 1, излитай! И по пътя към космоса ракетата ви се разпада. Ха-ха, няма защо да се страхувате. Това е планът. Частите на ракетата, които са изразходвали цялото гориво, постепенно падат. Полетът от Земята до космоса е доста бърз. Само 2 минути и половина и вече летите на 100 км над Земята. След още 8 минути на 400 км. И там, с блясък и гордост, се вижда Международната космическа станция. МКС,
е малък дом за нас в космоса. В края на краищата да отидеш в космоса не означава само да обиколиш Земята, да си направиш селфи и да се върнеш у дома. Астронавтите имат много важни задачи, които трябва да изпълняват кораб. И така, време е да паркирате своя космически кораб и да направите обиколка из вашия нов космически дом. Международната космическа станция е нещо като голям пъзел, който постепенно е сглобен чрез свързване на различни модули. И продължава да се разширява. Тя обикаля около Земята със скорост от почти 28 000 км в час. И всяка обиколка отнема около 90 минути. Ето защо астронавтите там могат да наблюдават изгрева и залеза на всеки 45 минути. МКС е най-голямото нещо, построено някога в космоса от човечеството. На Земята тя лесно би заела площа на цяло футболно игрище. Макар че само малка част от нея обитава и предоставя пространство колкото голяма самостоятелна къща. Въпреки ограниченото пространство за обитаване, станцията предлага условията на престижен хотел. Разполагате със собствена малка кабина за сън, достатъчно разнообразна кратка, фитнес зала, баня и най-скъпата туалетна в света. Какво ще кажете да направим една обиколка и да се убедите сами? Доста е шумно, нали? Разбира се, че станцията е пълна с различни технологии, които издават различни странни звуци. Самото управление на станцията изисква цели 50 компютъра. Просто трябва да свикнете с постоянно присъстващия шум. Не можете да спите сред такъв шум? Тогава вероятно не искате да чуете за постоянно включените светлини. Точно така. От съображение за безопасност осветлението станцията никога не се изключва. Е, правенето с тези надобства не е толкова трудно. Нуждаете се само от маска за сън и шумоизолиращи тапи за уши. А къде предполагате, че ще спите? Тук, в тази стенна ниша. Знам. Прилича на малка дупка. И ако сте свикнали да имате голямо пространство за спане, тогава може би си спомняте, че в космическата станция можете да намерите всичко, освен достатъчно място. Между другото, спането на станцията също е трудна работа. Без гравитация, спането или стоенето се усеща по същия начин заради безтегловността. Просто няма да получите усещането за лежане, независимо в каква позиция сте. И не очаквайте да има собствено легло. Ще трябва да се задоволите с спален чувал. Просто влезте в него и закопчайте коланите. Защо? Защото лесно може да се окаже, че летите заспали из станцията и плашите другите астронавти. И да, още една уловка по време на спане в космос. Добре е, ако спите близо до вентилатор, който духа. В противен случай може да се събудите в мекур от издишен въздух, където няма да имате достатъчно кислород за да дишате. Ако мислите, че тук е разхвърлено, сте в голяма грешка. Всичко е на мястото си. Макар че трябва да призная, че изглежда хаотично, тъй като няма нито горе, нито долу, нито таван, нито пот. Всъщност има само стени с различни инструменти, устройства и компютри. Както и да е, някой гладен ли е след полета в космоса? Да, няма проблем. Станцията има изобилие от вкусна храна, пълна с витамини и минерали. Но разбира се, обикновено това е суха храна, от която е отстранена водата, за да издържи дълго и да не се развали. Добавете студена или гореща вода непосредствено преди да я изядете. Все едно заливате с вряла вода супата си от инстантни нудали. Единствената разлика е, че не я ядете от купичка, а от най-лонова турбичка, в която сте я приготвили. И тъй като станцията често гостуват хора с различни националности и вкусове, менюто и също е разнообразно. И така, какво бихте искали? Руски борщ или американско сушено говеждо? Само не пожелавайте храна, която оставя трохи навсякъде, като хляб, сладкиши или бисквити. Трохите, които летят из станцията, са доста опасни. Ако астронавтите ги вдишат, могат да се разкашлят или дори да се задушат по смърт. Тук дори капките вода могат да бъдат ховани. Водата като цяло е проблем. Доставянето на достатъчно количество от нея в космоса струва много пари. Така че трябва да се пести. Можете да пиете по 3 литра вода на ден, но не можете да се изкъпете добре или да си вземете душ. Ежедневната хигиена тук е като тази на малко бебе. Има всевъзможни мокри кърпички или хабли, с които да почистиш тялото си. От друга страна, миенето на зъбите е съвсем обикновено. Но е по-добре да продължите Приключваме с прожекцията, тъй като има много хора, които чакат отвън.
Това е по-само следващите дни. Ще ви помоля да излезете от ясната на вас.